Кафето безспорно е една от най-древните, най-обичани и консумирани напитки на цялото човечество. За страна на произход на кафето се смята Етиопия и не е ясно кога хората точно са започнали да го консумират, но има една легенда, която гласи, че един етиопски пастир, да го наречем накратко Бай Тотю, докато пазял козите си, забелязал, че те са много енергични. Така и той е решил да опита от листата, които те дъвчат, и сърцето му започнало да бие енергично. И така, за първ път, човечеството открило кафето. По-късно кафето преминава в Близкия изток и арабския свят и оттам до Европа, като вече е превзел целия свят и се е превърнал в любимата напитка на почти всички хора, които го консумират ежедневно в огромни дози. От кафето могат да се извадят редица ползи, както и някои недостатъци, и науката е доста противоречи тук и, разбира се, както винаги, това сигурно е, защото много зависи кой финансира проучванията. Мисля, че всеки, който консумира редовно кафе, е видял ползите и недостатъците за себе си, ако го консумира съзнателно, разбира се. Винаги съм обичал да пия кафе. Личната ми история с него започва много преди да ми е позволено да го пия, когато открих миксерчето за правене на фрапе и изпитвах огромно удоволствие да го приготвям вкъщи, дори и да не ми беше разрешено да го пия. По-късно обаче в училище открих невероятната сила на 3 в едното най-гадното кафе ever, което ми позволяваше да успявам да стоя буден в часовете в 11-12 клас. От тогава насам пия кафе редовно. За щастие последните години се запознах с много различни методи за приготвяне на кафе, по-добри и по-хубави, започнах да го оценявам повече. Последната година някъде обаче съм се изградил една рутина, която усетих, че накрая не работи за мен. Всяка сутрин, буквално като стана, още преди да се измия очите, се залепях за кафето и си правих по една огромна кафеварка с кафе, само за мен, като си мислех, че като в кафеварка не е толкова силно и като не е от еспресо машина и налягането не е от много барове, не е толкова вредно и силно. Но всъщност не се оказа точно така. Буквално кафето ми идваше малко по-силничко, особено на стомаха, и това постепенно почна доста да ме вреди и да ме дразни, въпреки че го пиях или докато закусвам, или малко след това. Понякога го правих дори преди да закуся, просто си мислех, че ако не пия кафе и никой няма да се събудя и никой няма може да говори с мен и аз няма да мога да функционирам. Но трясках я тази кафеварка, която получи почти е тази цялата чаша, която в момента има вода, и изпивах всичкото това кафе, което е над 200-300 мл сигурно кафе. Усетих, че нещата не са добре. Понякога пиех и по повече кафета, а пък всички знаем и схемата в офиса, където пиеш едно кафе сутринта, после обядваш, допиваш се, после пиеш още на кафе и още на кафе. И въобще като цяло, кафето има едно такова илюзорно влияние на организма ни, че ни дава енергия. Само по себе си кафето почти няма калории и то не може да се дефинира, че в него има енергия. Но това, което ни дава, то е просто един буст, който се закачва в някакви молекули и в мозъка ни, и може да прочетете повече как точно става, да не се прави научен, но се чувстваме по-настрек, обострени нервната система, но ние всъщност не получаваме повече енергия. И освен, че почна ми дразни стомаха, усещах как аз просто се наливам с кафе и супер много се дехидратирам, защото кафето е диуретик, и което значи, че те кара да изхвърляш повече вода. И така, въпреки че аз се старая да пия по 2 литра поне на ден, понякога забравям, все пак се чувствах супер дехидратиран и някак си в устата ми беше сухо и като се легна ми беше гадно. Та реших, че кафето просто вече почва да ми вреди и е време да опитам да го спра. И ако сте гледали предното видео, което качех в YouTube, сте видели, че направих един чалендж, който беше 30 дни да се взимам студен душ. Правя го за почти втори път. И предния път също супер по естествен начин просто спрях да пия кафе сутринта, защото студената вода достатъчно ме ободряваше и събуждаше и просто нямах нужда да пия кафе. И тогава си казах, окей, вече съм се събудил без да пия кафе, защо ми тогава въобще да си го приготвям? Освен защото ми е навик. И така, първи ден без кафе, втори ден без кафе, следва адско главоболие. Адско главоболие. Толкова много ме болеше главата, че реших да пия един беналгин, в който между другото май има кофеин, ама все тая просто главата ми се пръскаше
абстиненцията ме беше обхванала и така не ме беше поляла главата, може би много отдавна и никога, не знам. Но след като минаха 2 дни главоболята от чумя, останалото вече е лесно. Просто ставаш сутрин и не си правиш кафе, и не пиеш кафе, и деня ти продължава. Взимаш си един студен душ и пум, вече събуден. Е, сега вече не си взем студен душ, но това не говори, че се събудя. Най-хубавото от цялата тази работа беше, че имах постоянни нива на енергия през целия ден. Нямаше момент, в който утрем едно кафе, имам пик, после имам спад, после пак кафе, пак пик. Няма такава схема. Разбира се, понякога си нямам повече, спадах в фулт кома, но това е нормално. Нямах нужда от кафе, за да се чувствам енергичен, което е много важно. Нямах нужда от кафе, за да се събудя. Разбира се, имаше дни, в които много не си пиеше кафе. Часа е към 5:20 и... и много ми се пие кафе. Трудно ми е да се концентрирам. Изморен съм от предното. Едно кафе не се излагай. Друго нещо, което ме вдъхнови между другото да направя този чалендж, kind of, е, че видях, че мои познати в социалните мрежи дискутират, че са спрели кафето. Радо е един от мотивите, който написа, че дори се събужда с отпушен нос, без да твърди, че това има връзка. Радо, ако гледаш при мен, това въобще не се получи с отпушването на носа. Все така си ми е запушен, но явно няма връзка с кафето. Разбира се, ако пиех и достатъчно вода, въобще не се чувствах и дехидратиран, така че това е един друг плюс, да не консумирам редовно кафе. Не мога да посоча други много минуси. Едно нещо забелязах, което правя, че понякога, за да се добавя буст на енергия, си взимах повече сладки неща да ям, които съм свикнал при това да си хапвам с кафето. И между другото разбрах, че в шоколада има не знам си колко миниатюрно съдържание на кофеино. Какво да направя, не знаех, пък и не мисля, че е чийт, не знам как се усвоява. Но забелявах, че цъкам по-малко повече сладки неща, за да получи този буст. Една голяма част от мен се надяваше, че след като спра да пия кафе, може би ще започне да ми се доспива по-рано и след това да се събуждам по-рано, но това въобще не се случи и продължих да се лягам късно. Всичко, което се знае за кафето, не се бях замислил колко социално нещо е то. Всичко се случва на кафе. Важни разговори, среща с гаджето, бизнес сделки, креативни срещи за някой проект. Всичко. Влизаш конферентен разговор, взимаш си едно кафе, за да се нещрек, за да се концентрирам. Излизаш с приятели, отивате пият едно кафе. И то е цяла култура. Ние всички сме свикнали, защото то е като храната, то е просто нещо социално, което ни събира с други хора. И това е едно от нещата, които ще ме накара да продължа да пия кафе. Да, не мисля да спирам кафето. Само че ще си променя начина, по който го пия. Няма да го пия вече всяка сутрин, по толкова много. Никога повече няма пия кафе от кафеварка, честно ви казвам. Ще експлорна по-различни начини. Всъщност при няколко дни, докато чаленджа приключи и правих ресърча, се сетих за едно интервю. Мисля, че с Брене Браун беше или друга авторка. Не се спомням. Но тя беше казала, че пия кафе само когато сяда да пише. Което значи, че тя си програмира мозъка, че щом сега ще седне и ще се наслади на това вкусно капучино или лате, мозъка и знае, че сега е време за творчество и тя ще се концентрира и ще пише. Какъв прекрасен навик, не мислите ли? Мисля и аз да си го имплементирам, вече съм го опитвал, само че това, което стана е, че много често взех да творя нещо и почнах постоянно да пия кафета. Така че сега се опитам, ще видя какво ще стане. Не да знам, мога пак да стана кофеинизиран. Също така, обичам готвеното и яко еспресо. Не си мислете, че съм някакъв люлю, който постоянно цъка латета. Но им се наслаждавам лате или лате, лате или лате. Откъде да знам, капучиното е по-хубаво. Това е разлика между капучино и лате, знаете ли? Пишете ми в коментар. За финал, както винаги и с особена важност, моля не третирайте това видео като препоръка за това какво да правите с тялото си. Аз не съм учен, както видяхте, не се опитах да обясня нещата по научен начин. Опитах се да споделя просто моя опит и какво ми се е случило на мене. Ще се радвам вие да ми отговорите какво мислите по темата. Докато го правя това видео и споделят на хората, че не пия кафе, като излезе на събида с някой, разбрах колко много хора има, които ми казват: ти си луд, аз сме с кафенци, не мога. Замислете се. Благодаря ви адски много, че останахте с мен до края. Адски много го оценявам, надявам се това видео да ви е било полезно по някакъв начин с нещо.
Ако не, да сме живи и здрави. Чао и ще се видим отново скоро, приятели. Аз съм аут. Кем за кафе? Това хладилник, дали се чува сега? Добре, да се работи. Добре, до сега не работи, ще почнем да записвам и тръгна да работи. Чак. Все пак историята твърди, че първите хора, които са употребявали кафе, са имали много.